Господин Стоянов има думата сега. Повод от чутото искам да попитам, те и канибалите са различни, госпожо, обаче това означава ли, че ние трябва да се отнасяме към тях с любов и уважение, само защото са различни? Разбира се, това не значи, че сексуалната ориентация трябва да се свърза пряко с канибализма, не искам да навежда на такава мисъл. Но, колеги, в Конституцията на Република България, член на този съюз, е записано, че бракът е съюз между мъж и жена. Точка, и това е положението. И каквито и да е опити да искате да правите вие, това няма да се промени, докато българският народ, чрез своите законно избрани по собствена воля представители, не решат това да го променят. Това трябва да ви е изцяло и напълно ясно. И нещо друго да ви питам. Когато дават порнография по телевизията, филми с неподходящо съдържание, слагаме точка, на която пише 18, да не гледат децата. А разрешаваме порнографски паради по улиците ни, пред очите на всички. Това не е защита на права. Това е порнография. Next speaker is Madame Petrovic Jakovina for one minute.